Верина знаеше, че времето и в този романтичен свят приключваше. Поемаше последните аромати в градината и топлината от целувките на Ясен, знаейки, че скоро всичко това ще бъде само спомен. Чу гласа на Лу, тиха подсказка. Излизаш... Всичко помръкна и миг по-късно тя се озова на канапето. На крачка от нея стоеше приятелката й, доскоро отброяваща секундите, оставащи до 3 минути. Максималното време, което Верина можеше да прекара в миналото преди да се върне обратно. Лучия въздъхна, изражението й бе изпълнено с умора и разочарование. Тя заговори тихо, но решително. Разбрахме се да проверяваш само един момент дневно. А сега се връщаш пак в началото, Вер. Нека отидем директно до момента, когато вече си усетила промяната. Просто искам да разбера дали съм била наивна в самото начало или той наистина се е променил. Раздразнението на Лучия нарасна. Приятелката й се беше изгубила в капана на собствената си дарба. Не можеш да се вкопчваш в тези романтични моменти. Те са илюзии. Колкото повече ги търсиш, толкова повече се изгубваш. Лучия също намираше за необяснима трансформацията на Ясен. Верина се подготви за поредното пътуване назад във времето, до място, което предпочиташе да избегне. Обхвана я дълбок транс, усещането за настояще и минало започна да се размива. Озова се в кухнята. Всичко бе същото, както го помнеше. Топлата светлина, миризмата. Погледът й се спря на неизхвърлено парче стъкло и на пръв поглед незначително, но сякаш самата съдба го сочеше с мълчалив знак. Ключалката на входната врата изштрака, Ясен влетя в стаята, остави небрежно документи на масата и се обърна към нея. Какво има за вечеря? Гласът му прозвуча студено, безчувствен, лишен от всякаква топлина. Да не онемя! Преди той винаги се усмихваше, когато се прибираше, питаше я с нежност, с любов. Нещо се беше объркало дълбоко в него и тогава Верина чу гласа на Лу, силно и ясно като команда. Излизаш! Тъмнината я погълна мигновено.